Честито! Направи страхотен избор! В ръцете си държиш стартовия пакет на премиум звукова четка за зъби Lumina. Ето какво включва той. Тяло на електрическата четка. Стилен кейс, за да бъде твоята Lumina неотлъчна до теб. USB зарядно. Ще се наложи да го ползваш веднъж на няколко месеца. Комплект от 4 резервни глави. Имаш всичко, от което усмивката ти ще се нуждае за цяла година напред. Браво! Но нека ти покажем как да вземеш максимума от твоята Lumina. Постави първата от 4 глави върху тялото на електрическата четка. За да го направиш, просто притисни двете части на четката една към друга. Четката има само един бутон. С кратко натискане върху него я стартираш. В следващите 3 секунди, чрез натискане на същия бутон, ще можеш да избереш режима на почистване, който си решил да тестваш. Разполагаш с 4 опции: Clean, White, Polish и Gum Care. За да избереш силата на вибрация, задръж натиснат бутона за минимум 3 секунди след стартиране на четката. Имаш избор между 3 интензитета на вибрация. Ще забележиш и промяна в светлината на индикатора. Когато тя е слаба, използваш най-лекото ниво на вибрация, подходящо за хора с чувствителни зъби. Ако светлината на индикатора е нормална, си избрал средна сила на вибрация, подходяща за ежедневно почистване на зъбите. Ярката светлина на индикатора показва, че си селектирал най-силния интензитет на вибрация, предназначен за отстраняване на упоритите повърхностни отсветявания по зъбите. Дори най-високият интензитет на вибрация не може да увреди емайла ти. За да го предпазиш максимално, е ключово да не прилагаш прекалено силен натиск върху зъбите и да не правиш излишни движения. От теб се изисква просто да плъзгаш главата на четката по повърхността на зъбите, бавно и внимателно. Дръж главата на четката по ъгъл от 45 градуса спрямо зъба. Внимателно премини по всички повърхности на зъба, отпред, отзад и отгоре, включително и на границата между зъба и венеца. На всеки 30 секунди твоята Lumina ще ти напомни с лека вибрация, че е време да смениш страната, за да обърнеш нужното внимание на всички зони в устата. Твоята Lumina разполага с още 2 индикатора, за които трябва да знаеш. Когато батерията е твърде изтощена, иконката за батерията ще започне да мига. След изключване, самата четка ще започне да вибрира 3 пъти, за да ти напомни, че е време да я заредиш. Когато сложиш четката на зарядното, индикаторът ще започне да изсветлява постепенно и ще започне да свети постоянно, когато напълно се зареди. След като включиш и изключиш твоята Lumina 180 пъти или 3 месеца при почистване на зъбите сутрин и вечер, индикаторът за смяна на главата ще се включи. Това е автоматично напомняне, че е време да смениш главата на четката. След като я смениш, не забравяй да анулираш това напомняне, като задържиш за 5 секунди старт бутона, докато четката е сложена в зарядното. И няколко съвета как да поддържаш своята Lumina в оптимална форма. Изплаквай добре главата и косъмчетата на четката след всяка употреба. Веднъж седмично отстранявай главата и изплаквай сглобката между тялото и главата на четката. За да удължиш живота на батерията, препоръчваме да зареждаш електрическата четка за зъби само при включване на индикатора за зареждане. Зареди четката за 14 часа при първото й зареждане. И последно, но не по важност. Намирай причина да се усмихваш с Lumina всеки ден.